Не разбрах, Залина, защо седна? Не мога да тренирам повече! Боли ме кракът! Залина, ако искаш да си в нашия отбор Бъни, трябва да си силна и издръжлива! Мисля, че Залина няма какво да прави в нашия отбор. Момичета, какво мислите? Плюс! Плюс, плюс! Току-що си изкълчих крака! Ще си почина и ще се върна да тренирам! Слушай, Залина, ами ако имаме състезание, ще избягаш и ще кажеш: о, изкълчих си крака! Момичета, мисля, че Залина лъже. На всяка тренировка тя сяда и казва, че си изкълчила крака. Залина, в нашия отбор има само силни. Залина, днес беше последната ти пробна тренировка. Оговорихме се. Момичета, спрете да ми се карате. Ще се оплача на Костя. Какво? Това, ще се оплача на Костя. Знаете колко е силен моят Костя. Даяна, виждаш ли? Това трябваше да участваме. Последното нещо, от което се нуждаехме в нашия екип, са змиите. Залина, не се страхуваме от твоя Костя. Тръгвай си. Залина, ние сме екип, а не детска градина. Никой няма да се съобразява с теб. Здравейте всички! Какво ядете? Хамстери? Привет, жаби! Отиваме да тренираме. Стафи, продължавай. Идвам, идвам. Момичета, печелих всички състезания с моя отбор. Слушай, Залина, било е преди 100 години. Да, всичко се е променило. Добре, момичета, талисман, тренировката свърши за днес. Ако следващата тренировка е с Залина, аз няма да дойда. Ох, момичета, усещам миризмата на лошо в залата. Момичета! О, да, ние също! Слушайте, жаби, това е зала, не магазин за парфюми. Няма нужда да правим остра гримаса, че след нас мирише лошо. Не след вас, а след новата ви Бъни. Да, не е добра миризмата от тези зомбита. Затова са зомбита, не могат да миришат добре. Какво? От мен мирише добре! Залина, успокой се. Жабите просто искат да започнат конфликт. Бъни, не искаме да виждаме, че тук тренират зомбита. Тази зала е за нормални тинейджери. А не за зомбита. Слушайте, жаби, тази зала е за всеки, който иска да спортува. А Залина иска да бъде мажоретка. Нали, Залина? Да! Хайде, момичета. И ние имаме нужда от нова мажоретка. Момичета, наистина ли ви мирише? Защото на мен не. На мен не мирише. Стела, стига! Трябва да подкрепиш блонди във всичко. Ако мирише на блонди, мирише и на нас. Разбрах. Значи ще тренираме ли? Разбира се. Ние сме жабите мажоретки. Жабите са най-добрите! Жабите са непобедими! Жабите са най-добрите в света! Няма да намерите по-добри от жабите! Скочете на време! Ще паднете! Момичета, вашето мохито! Благодаря, учителю Майк! Може ли да поговорим? Да, момичета! Хора, отдръпнете се от чашите си, моля! Знаете ли, скоро ще сме на училище! Не ви остава много време за почивка! Ръцете ме сърбят да се нахвърлям върху вас! Защото много сте се отпуснали. Прекалено даже. О, в какво? Какво искаш да кажеш? Отпуснали сме се. Във ваканция сме. Ваканцията ще свърши скоро, Карина. Точно за това говорим, Карина. О, готино момче дойде. Пица, дай ми мохито до колата. Между другото, здравейте на всички. Да, разбира се. Не, Пица. Слушай, Дима, говори нормално с моята приятелка. Никой няма да ти носи нищо до колата. Дима, никой ли не ти каза, че изпаренията от колата ти могат да развалят апетита на всички? Да, можеш да караш някъде по-далече от колата си. Аз зареждам колата си със скъп парфюм. Не знаехте ли това? Плохове. Браво, Дима, ти се справи с плоховете. Залина, ще се видим. Чао, момичета. Чао. Пица, ай, здравейте! Моля, 4 най-студени мохитота за нас! Много сме жадни след тренировка. Сега ще направя 4 мохито. А, за мен вода. Слушай, Дима, ще те пусна в твоята таратайка. Разкарай се от тук, момче! Спри да караш колата си на територията на селската къща. Учителю Майк, те се заяждат с мен. Подкрепете ме като мъж. Дима, момичетата казват истината. Има природа, въздух, а ти с колата, по-добре ходи пеша. Няма да тръгвам никъде. А Бъни, Бъни също карат кола. Добре, хора, кой против карането на кола тук? Всички! Не мога да разбера какво са измислили пак плаховете. Как пак командват тук? Контролират всички. Не ясно защо. Да, днес изглежда са в лошо настроение. Нека контролират когато искат. Най-важното е да не ни закачат. Няма да ни закачат. Момичета, привет! Не искате ли да почерпите бедните баскетболисти с мохито? Родителите ни не ни изпратиха пари. А ние наистина искаме мохито. От кога момичетата черпят момчетата? Не се продавайте. Вие просто флиртувате с нас. Намерили причина. Баскетболисти, ако искате, мога да ви дам пари назаем. Нямам нищо против. Благодаря, Райан, няма нужда. Казах ви, че няма да стане. Трябваше да опитаме. Ей, Спица, три мохито! Имаш ли пари?
Разбира се, че да. Беше едно време баскетболистите без пари. Дима, разбираш ли какво говорим или не? Дима, добре ли си? Не можеш да караш тук. Пухове, може ли да се разберете по-далеч от тук? Да, наистина се изясняваме отношенията тук. Слушайте, много ме дразните. Пица, дай ми мохито, ще ти оставя бакшиш. Каква лудница? Ти още не си учил в нашето училище. Там водим по-сериозни битки. Дори не искам да ходя във вашето училище. Никой няма да те закача там. Ти си ми гадже. Момичета, защо седите? Днес имаме среща. Какво да облека? Това е вечен въпрос. Нищо няма за облечене. Настя, ако си на среща с момче, трябва да се облечеш разкошно. Момичета, мини пола и топ. Това е нещото. Момичета, аз мисля, че трябва да носите рокля до коляното за среща. Мери, ти в кой век живееш? Мери, ние живеем в модерен свят. Трябва да се носим съвременно. Настя, не. Хайде, приготви се, че ще закъснем за срещата. Мери, защо стоиш? Няма ли да идваш на среща с Зуб? Трябва ли да кажем отново, Зуб Мери няма да дойде, пак има главоболие. Идвам, идвам. Момичета, как мислите, ако облека тази малиново-червена рокля, ще е готина ли? Готина ще е, Настя! Момичета, побързайте, побързайте! И така, момчета, днес най-важното е момичетата зомби да не се бият с нашите момичета. Да, зомби момичетата не харесват аутсайдери. Ще се застъпя за Настя. Нека някой се опита да дойде. Момчета, днес излизам с Мери. Представете ли си, тя се съгласи. Еха! Аз не съм щастлив. Мери, наистина е скучна. Аз не харесвам Мери. Хей, какво каза? Зуб, но ти хареса Аби. Аби е недостъпна, ще се боря за Мери. Добре, момчета, давайте. Свеж дъх, напръскахте ли се и вие? Напръскахме се! Добре, момичетата ни чакат. Бъни са супер! По-добрите от другите! Хубаво! И също този лозунг. P-O-B-E-D-A. Победа! Бъни са най-добрите! Готино! Костя, наистина ли ти хареса? А, да. Добре, Костя, нашето приятелство с Бъни стана по-силно. Сега ще сме отбор от мажоретки. Готино, Залина. Радвам се за теб. Ти се радваш за мен. Не много искрено. Влюбена двойка, тръгваме. Отиваме на среща с мажоретките. Залина, ще сготвиш ли вечеря, когато се върнем? О, разбираш ли, среща с мажоретките, а ние ще си стоим вкъщи. Може би да се разходим? Костя, аз съм домошарка. Обичам да правя палачинки с броколи. Ще отида да сготвя. Може би не с броколи, а със сладко. Писна ми от тези броколи. Добре, Костя, ще направим палачинки и сладко от броколи. Това е ново меню. Сладко от броколи. Добре, момчета, обадих се. Утре ще ходим да гледаме колата. Леле, колко много искам да подстрижа тази космата кола. Няма нужда. Знаеш ли какво ще ни направят после Бъни? А ще разберат ли кой го е направил? Смайли, съветвам ти да не го правиш. Утре ще ходим да гледаме кола за нас. Да отидем да гледаме не означава, че ще я купим. Хей, баскетболисти, какво правите близо до нашата пухкава кола? Не мислите ли, че нещо живее в тази козина? Да, косматата кола е нехигиенична. Нашата кола е много по-добра, баскетболисти. Жаби, тук съм съгласен с вас. Наистина е някакво космато недоразумение. Момчета, хайде, хареса ви. Е, сега не. Вижте кой идва и за къде са облечени така. О, боже мой! Какъв е този вид? Пълна безвкусица. Съгласни! Баскетболисти, какво забравихте до нашата кола? Казахме ви да стоите далеч от колата ни. Ще развалите бялата ни козина с мръсните си топки. Оставяме ви, баскетболисти. Дайте ни път. Добре, успех! Да, Бъни, какъв вид! Момчетата не подсвиркват на прилични момичета. Приличните момичета са поканени на среща. Да, Жаби, какво става с вас? Жаби, какво казахте? Жаби, нашите туалети не са ваша работа. Защо сте толкова обсебени от нас? Защото не ви понасяме. Знаете ли, видят ви е толкова грозен. Добре, момичета, хай на кафе, искам да ям. Какво има да говорим с тях? Момичета, мисля, че трябва да станем приятелки с тях, защото това никога няма да свърши. Какво? Опитахме! Трябва да опитаме още, защото не е добре толкова да се дразни с нас. Баскетболисти, затваряйте си устите! Няма нужда да ни подсвирквате! За къде сте се облекли така? Затова ви подсвиркваме! Но сте красиви, красиви. Знаем, че сме красиви. Хайде, Даяна, писна ми от тях! Да, как изглеждат? Кати никога не се е обличала така за мен. Те се стараят заради зомбитата. Челенч!
Бани, твоя Енди Бани, що ти мне... Момичета, къде са нашите момчета? Зъб не дойде на среща? Никой не дойде! Момичета, толкова сме красиви, разкошни. Ами ако ни откраднат? Настя, кой ще ни открадне? Виж, няма никой тук. Добре, отивам да пия от този фонтан. Не пи от фонтана. Спомням си, че пих от него и цяла нощ му болеше стомаха. Разбрах, ще остана без вода. И така, къде са момичетата? Закъсняват, както винаги. Момчета, знаете ли каква е моята мечта? Аз, Кати, въздушен балон, летим и махаме на всички. Кой може да те види в небето, глупако? Така, момчета, това не ми харесва. Трябва да търсим момичетата, защото ще закъснеем за клуба, да тръгваме. Леле, момичета, не мога да разбера защо всички кори приближават и всички ни гледат така. Защото сме облечени ярко. Не, момичета, защото имаме готина кола. Те гледат, защото ние сме бъни мажоретките. Силни, красиви, атлетични. Момичета, ако нашите момчета не дойдат сега, със сигурност ще ни откраднат. Привет, момичета! Най-накрая! Таяна, какво е това? Кати, каква е тази къса пола? Настя, защо носиш прозрачна рокля? Мери, тези палми са твърде ярки за тази вечер. Момчета, какъв е проблемът? Аз не разбирам. Облягохме се така, защото ни поканихте във вашия клуб. Проблемът е, че в клуба ще има момичета от нашия вид. Ще ви видят и няма да ви харесат. Те ще ревнуват момчетата си заради вас. А може също и да ви скочат. Перфектно. Напразно носих тези високи токчета. Обяснете какъв е проблемът. Не можем да отидем с вас на клуб? Ние не можем да отидем с вас в клуба с такива дрехи. Дрехите са неприлични. Добре, разбрах ви. Момичета, срещата е пропиляна. Както изглежда, ние сме неприлично облечени за нашите момчета. Е, затова ни освиркваха и баскетболистите. О, значи и на вас са ви подсвирквали. И аз бих подсвирнал, ако видя такива момичета. Знаете ли, момчета, разстроихте ни. Казах ви за пола до коляното. Мери, не свикнах да нося такива поли. Хайде, момичета! Не разбирате, няма да ви разбират и в нашия клуб. Носете дънки и всичко ще бъде наред. Ето, нямам среща с Мери. Шокиран съм, Настя в прозрачна рокля. Продължавайте да се шокирате, мили наши гаджета. Може би, Зак, трябва да намериш по-слаби момичета. Добре, Даяна, да вървим. Хайде, момичета. Добре, момчета. Утре ще обясним всичко на момичетата. И така, към клуба. Как? Без момичета? Напразно ли се приготвяхме? Айде да тръгваме. Добре, ние сме като бъни, с мини поли. Момичета, според мен е глупаво. Копираме всичко от бъни. Ние не копираме. Искаме да откраднем тяхната снимка. В това светло облекло съм най-красивата от всички вас. Какво говориш? Аз съм най-красивата, а вие сте симпатични. Знаеш ли, Блонди, имах ни си грима и ще те видя как си. Без грим съм. Имам само червило. Момичета, спрете да спорите. Всички сме хубави. Привет, жаби! За къде сте облечени така? Изправете се, жаби! Какви са тези мини-поли? Къде отивате? Няма да ходим никъде. Това е просто новият ни външен вид. Повтаряме, бъни. Бъни заминаха някъде с мини-поли днес. Те могат, а ние не можем? Заминали! Повече информация, моля. Ние сме приятелки. Можете да ни кажете. Къде да знаем? Подсвиркваха им баскетболистите. Изпореха. После седнаха в колата и си тръгнаха. Може би отидат на среща с зомбитът. Благодаря за информацията, жаби. И се преоблечете. Изглеждате ужасно. Приятелки! Ужасно? Не им вярвайте. Почти умряха от завист. Момичета, предлагам да отидем с тези страхотни туалети до трейлера и да пием мохито. Да, всички трябва да ни видят. Съгласна. И така, руш на буските и да тръгваме. Знаете ли, момичета, днес е най-ужасният ден в живота ми. Съгласете се, първо баскетболистите ни подсвиркваха. И после вашите гаджета казаха, че не сме били облечени много добре. А Зак? Зак каза, че съм в прозрачна рокля. Момичета, знаете ли какво? Тези момчета са просто изостанали. Изостанали от живота, и то наистина много. Те са с късани якета, а се перчат. Те са старомодни, момичета. Старомодни! Момичета, може би да се върнем към баскетболистите? Даяна, какво искаш да кажеш? Аз обичам Зак. Наистина ли? Баскетболистите се шегуваха днес. Да, подсвиркват като на неприлични момичета. Съжалявам за неприличната пола, но вероятно никога повече няма да я нося. Не, знаете ли, момичета, ще нося каквото си искам. Подкрепям. Моят съвет към вас, момичета, зарежете това. Знаете ли какво, момичета? Незабавно ми трябва личния ми дневник.
приятели! Сложете лайк, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и чакайте нашите нови готини епизоди и пишете в коментарите, наистина ли имаме толкова ужасен вид? До скоро! И на всички... Чао! Абонирайте се за канала! Момичета, личният дневник! Обидно е!